Здравейте! Днес над западната половина от страната облачността ще е значителна, ще има валежи, следобед интензивни и значителни в ето тези 16 области. А на места в планинските райони ще са придружени от грамотевици и остават и условията за градушки. На изток ще е почти без валежи и с повече слънчеви часове. Максималните температури днес ще са в широки граници от 16-18 градуса в северо-западна България до 24-26 в югоизточните райони от страната. Следобедните часове по Черноморието ще има повече облаци, но ще е без валежи. Ще духа слаб до умерен вятър от север-северо-исток. Максималните температури по крайбрежието ще са от 23 до 25 градуса. Температурата на морската вода е 20-22 градуса. Вълнението на морето ще бъде 2-3 бала. В масивите от Западна и Централна България облачността днес ще е значителна. Сутринта в отделни райони, а следобед на много места ще има краткотрайни временно интензивни валежи и грамотевици, ще духа умерен северо-западен вятър. Утре ще има и слънчеви часове, но около и след обяд, главно в Южна България и източните райони ще превали. В четвъртък и петък на изток ще бъде предимно слънчево и в отделни райони там температурите ще са около и над 30 градуса. Над Западна и Централна България отново обаче ще има краткотрайни валежи и грамотевични бури, а през почивните дни валежи се очакват и в източните райони. Такава е прогнозата за времето. Следват новините с Ангел Бончева.